равенство в дербито. Мнението ви за този двубой? Мога да разделя матча на две. Мисля, че признахме по най-добрия начин. Изцяло контролирахме играта през първото време, точно това, което изисквам, това, което искам от футболистите. Но липсата на увереност все още, и това ще играхме дербито с Ботев, получихме гол от нищо. По времето с доста приказки знаех или усещах какво мога да се случва в това време. Не съм доволен в това време, нарушихме структурата, качихме прекалено много по-горе. Загубихме средата и когато ние притежавахме топката, при загуба на топка допускахме лесни контратаки, което на мен не ми хареса. Но пък искам да похваля футболистите си за характера, защото мисля, че доста отдавна не бяхме създавали толкова ситуация. Не казвам положение, ситуацията е гол, където ми мисляше последния пас. Но по времето направих смяна с влизането на Минчев, човек, който може да играе в наказателно поле за глава, защото видях разколко по време. Много ситуации, където можехме да центрираме, вместо да обръщаме фронта на атаката. Но не съм доволен от второто време. Въпреки всичко, играхме с Ботев, футбол, който няма нищо общо от миналата година, променен. Както трябва да забравяме, ние ще можехме да спечем, можехме да загубим мача. Това е което аз видях. Не забравяйте за въпрос. Спорта. Тактически ход ли беше това да атакувате Ботев, поставих на места, преход? Вижте, всеки си има идея, която през седмицата работи, е много хубаво да видиш в целия матч, 90 минути. Аз успях да видя 45 минути, което ми показва, че този отбор има още върху какво се работи, но съм убеден и вярвам, че сме на прав път и това е начинът. Да работим, сега имам малко по-голяма вариативност, липсват на позиции някои хора, но това е положението, няма да се продавам и да искам. На всеки му се иска. Затворена ли е селекцията с това, което, на база на това, което казвате, или търсите се още преговаряте с него за нови футболисти? Не преговаряме на този етап с никой. Ако излезе добър футболист и е по бюджета на нашия отбор, аз на драго сърце бих влякал по нещо това халка. За този матч бих ти отличил един от вашите футболисти, един от противника. Рядко го правите. Отличавам целият отбор за характера, защото или първо трябва да отлича публиката това, което направи. Дъхна така уверено самочувствие, но аз не съм се съмнявал, те го правят почти всеки път. Мога да отлича целият отбор за характера, защото беше ясна жега. Аз сигурно съм останал такова по време на мача, а камо ли футболисти. И е много важно да ги хидратираме по-точно правилно, да ги възстановим, защото да, цяла седмица по същия начин. Не изповедахте ли изключването на Гарни Мичев? Извиних се на... Не, че се извиних, просто казах, сбърках се смяната на лъва карта. Признавам си, това е моя грешка. Имах два варианта, но естеството на този матч, желанието да победа, така не можах да взема най-точното правилно решение. Може би да, може би не. Ако бях поступил по друг начин, можете ли да кажете дали е кое правилно. Но на този етап, това, което видях, мисля, че трябваше да не направя поне още 7-8 минути. Но много, много топло беше и футболистите едно дишка. Как се обяснявате грешката на Тим Коркаш? И в първото по време на тази впечатление, че защитниците ви доста лесно описваха на центрирани топки. Смисто ли беше причина? Къде сме обисвали на висок топ? Готов? В центрирани топки по крилата. Аз си спомня, но обисахме, когато Оталт, аз карам отбора да играе високо защита. Да, имаше и Оталт. Там обисахме, защото играем човека човек. Ама се създавам някакви неща. Коригирахме. Вижте, не мога да обвиня никой, да, нормално направи грешка в преценката си, но трябва да гледам повторение да видя предварителната на позиция дали е правилна. Съжалявам, защото допуснахме дуспа,
10 минути може да взява от тяната половина, просто не влизаше гола, за да може да затвърдим, защото знам каква е психологията при футболиста. А не мога да се сърди на Динко, аз го разбирам, защото знам какво е постоянно да ти звъни агента или постоянно да ти звънят журналисти или не знам къде и за трансфер, наляво надясно, нормално, разбирам го, опитвам се да говоря с него и аз, и персоналния му треньора на вратарите, и психоложката. И пак мисля, че момчето доста успява да седи на здрава стъпа на земята и да се опитва да дава максимум от себе си за Локомотив. Той има потенциал и аз съм горд от това, че го развиваме този потенциал. Не се преснявам от грешки, всеки може да греши. Въпросът е да бе не вкара втори гол, но не имаше да ме зададе този въпрос. Може други въпроси към господин Томаш. Господин колеги, благодаря ви. Всички, аз няма как да прочета един. Всички се бориха и е сега от поздравление. Какво е направление според вас? Трябва да бъде добре. Трябва да бъде още един-два футболисти. Трябва да трябва лязващи дни. Треньора знае какво иска. Ние сме задължили да се уверим какво иска. Как върват и не говорят какво иска? На предни преговори са, надяваме се най-скоро време са присъединителни на нямаш проблем, точно за тази реновация.